Пускай. Ами, да ви кажа, това е единственото толкова запазено дори богомилско съоръжение. Казва се обелиск, така са го кръстили. Обелиск. Но това е единственият обелиск, който на върха по-виждаме. Обелиските обикновено са заострени, нали знаете? Да, това е с топка. А това тук отгоре има сфера. Ако вземем лист хартия и погледнем в двумерното пространство, какво виждаме според вас? Представете си един лист хартия и това е нанесено върху листа хартия в двумерното пространство. Квадрат с кръг. Виждаме, точно така, виждаме първо един кръг, около този кръг има квадрат Да. и като проектираме малко долу основата, виждаме, че този квадрат горе е в друг квадрат. Тоест имаме два квадрата и кръг. Който се занимава с кабал, после ще говорим какво означава това. Това е нещо много интересно. Но още по-интересно, че при едно от идванията тук с инженери на Османагич звукови, тъй като той прави, откривателя на босненските пирамиди Семир Османагич, прави през лятото честване на лятното слънцестояние с обикновено богата програма. В една от годините беше включен обелиска и имаше инженери. И един от звуковите инженери от Англия, беше, забравих му името, той каза, че когато завали дъжд, капките, които ударят сферата, създават инфразвук. Въобще по принцип тук има един тънък инфразвук, който се дължи на тази сфера в местност от няколко стотин метра тук наоколо и това въздейства върху различни центрове в мозъка на човека. Първоначално се е смятало, че има и друга сфера оттатък и това е било един портал. Но тъй като дърветата сравнително, тя нямат 100 години, тогава са били много по-големи, разбира се, борове. Те са изсечени заради близкото село и използването им за дървен материал. Но тогава е имало два обелиска и в автобуса ви казах, че нагоре това пространство и манастира, който ви показах докъдето може да стигнем Богомилския, както и сега едни стечки ще видим, това е било една силна концентрация на богомилски посветени, дедец или така наречените просветени. И след малко, като тръгнем надолу, ще видите и Богомилския манастир, който е обиколен с периметър от стечки. Но в оригинал може да видите в една черно-бяла снимка паднала на земята стечката и тук е реставрирана. Това, което е като бетон, на стечката се вижда, че има кухина. Те са търсили злато в нея или други неща, затова вероятно и другата стечка е била пръсната, разграбена, както на Мишкова нива всички знаем. Всичко е било мрамор, а сега в мазетата на Малко Търново и в самата църква има остатъци от Мишкова нива, от мраморни плочи. Така и тук виждаме спиралата. Това е раждането и прераждането, слизането в високите светове, влизането в материята и обратно. Както и виждаме дървото, цветето на живота от тази страна, а от тази виждаме гроздове. Ето, минете тук да виждате. Ако сте чели Майкъл Нютън, Пътя на душите и Сергей Лазарев, Диагностика на кармата, той обяснява как душите, те са синхронни, съвпадащи и сродни души. Като напуснем тялото, ние се намираме в един грозд от души, обикновено са синхронни, но има и съвпадащи. И тук се показва пребиваването на различните синхронни, съвпадащи и сродни души в различните духовни светове. Средата вероятно е най-висшата степен, защото отгоре е Слънцето, а другите два грозда са вързани с спирала, те си имат своя път на еволюция. Не са достигнали това съвършенство, което е показано в средния грозд души, който директно нагоре се изстрелва, както виждате, и отива в Слънцето. А според някои твърдения, нашия път, след като всички достигнем определена съвършеност на Земята, е в съзвездие Лебед и това ще бъде пренесено от Бастет, която в своята си същност, от долна лунна династия, но това е друга тема ще говорим, отговаря за преместването на душите от Твореца в различните светове. Да речем, Бетелгейзе има 5 милиона или 5 милиарда души, Орион еди колко си, Вега, Лира и така нататък, но Земята има определена съвкупност от души, която е примерно 15 милиарда и те се завъртат в цикъла на самсара, раждане, прераждане, като едната част са в висшите светове, подготвят си програмата за прераждане и за взимане на уроците, другата вече са на Земята, те си вършат вече своята кармична обусловеност, или дават карма, или взимат карма. Но имат други души, които пътуват между различните светове и като забележат
съществуването на Земята, могат да влязат да помагат. Учителят казва, че нормалното прераждане между души, когато са дошли на Земята да се учат, е 45 години. На всеки 45 години душа, която се учи, се преражда. Това го казва учител, аз не го измисля. Но тези души, които влизат на Земята да помагат, те имат малко по-голям избор. Тоест, те могат да се изберат в каква степен, какво, къде да се родят, какви ограничителни условия да вземат, защото има ограничителни условия на Земята. Първо мъжко или женско тяло, после географска област, после майка, баща, училище и така нататък. И това е една програма, с която те работят на Земята. Ако си дошъл да се учиш, нямаш право на голям избор. Но ако си дошъл да помагаш, имаш право на по-голям избор, но не тотален. И така, в богомилските трактати, за съжаление, една голяма част от тях са загубени, но пък Богомил Рено се е постарал да има достатъчно литература по темата и Влад Пашов, разбира се, един от най-добрите ученици на учителя. Знаете, той е написал Имам път на съвършените, пътища и методи за връзка с невидимия свят. Те са около 700. Е написал Влад Пашов. Написал е и Пътя на бялото братство през вековете, 5 тома. Този човек с това образование не може да говори така, ако няма връзка с космоса. Прочетете примерно Пътят на съвършените, там е обяснено за богомилското учение изключително много. Та според Влад Пашов, един от най-добрите ученици на учителя, пак да кажа, богомилите идват да възстановят истинското християнство, което е замъглено. После, разбира се, ги унищожават. Княза на този свят кой е? Кой е княза на този свят? Луцифер. Сатана, това е писано в Библията. Естествено, че методите, както казва учители, са по-сурови, те са по-дисциплинирани. Унищожават бялото братство, умират. А сега, казва Влад Пашов, бялото братство са природени богомили, те идват да утвърдят Христовия принцип, който е привнесен от богомилите векове преди сегашното бяло братство. Разбира се, бяло братство и Питагора, и математиката и какво ли не, по различни проекти се показва в нашето общество по различен начин. Богомилите са представители на истинското езотерично християнство, дадено според много езотерици, според тях, както Исус го е дал. По този начин. Те се опитват да го възстановят в истинския си вариант, но в последствие биват унищожени. Сега бяло братство и Розенкройцери, така казва учители, че са наследници на богомилите, се опитват по такъв начин да възстановят отново. Борбата е белите и черните фигури в шах. Нали? Всички знаем белите и черните фигури. Аз си предлагам да снимаш така, за да се вижда обелиска, защото смятам да говоря още малко за него. Спиралата, виждате, тя има и около амвоните в църквите. Забележете, мълнията пада не така синхронно, тя пада спираловидно и не под права линия. Казва се, че духовната енергия комуникира между небето и земята по този начин, спираловидно. Затова и тук са представени спиралите, затова и тук. Между другото, ето и тя учи позата, която се препоръчва, да се опре челото тук на формата на слънцето, на представянето на слънцето и двете ръце, ето тук, ето така, двете ръце, главата ето тук, на спирал. Така са го правили. Хора тук са забелязани, но отдавна говорихме за звуковия вариант, за трептенето в местността, измерено с физически уреди от Османагич, от екипа на Османагич. И другото, което е когато пада дъжд, този звук се усилва още повече. И знаем, че всеки звук въздейства на нашето съзнание по определен начин. Вероятността тук да са се извършили обреди и церемонии е много голяма. По простата причина, че всичко ви казах отдолу е пещери, тунели. Ние ще видим сега една част от там, като тръгнем. Стечките, извинявам се, че се повтарям и манастира. Тази местност е много специална. Дали заради оловните залежи тук в олово, за трансформацията между олово и злато, алхимичната, дали поради някаква друга причина, но тази местност е една от най-богатите в света и с богомилски артефакти. Навсякъде, под земята, над земята, нагоре, ако тръгне, ние нямаме път, оттатък, навсякъде може да се спънеш, дори ако има капинак, има капини в стечки. Разбира се, като ги откопаят, е друго. Ние ще видим такива пред музея на Сараево, подредени, наредени. Там ще видим тази поза, за която ви казах, ендура. Богомила с кръстени ръце, на който му е позволено да пътува, да се замине окончателно и да прекъсне мишката на Адриана. Сега, за тази фигура, някой твърдят, че е глиган и се повдига животинското на човека, тъй като се ражда в материя, започва да се захранва с материя като дете и по-нататъка обществото го натиска, той се намира още в животинския свят, но в един момент вече напуска животинския свят и започва да се движи
нагоре към, ето тук. Тук има една хоризонтална енергийна изразена структура под формата на спирала. Тук няма, тук директно пътува нагоре. Тук се вижда, че спиралата слиза надолу, така че тук има инволюция, ако не расте към душите нагоре към духовния свят. А тук имаме, както виждаме, няма преграда и тук се пътува директно нагоре към висшите светове. Така, после за други неща ще поговорим в автобуса, защото ви казах, че реално имаме да видим още нещица. Ако искате, питайте нещо, ако мога да отговоря, ще отговоря. Ако не мога, ще ви кажа дали мога или не мога. И после да си направим молитвичката и да кажем седмоглаголието пътя на човешката душа. Не минай пред камерата. Така и това е за сега. Ще продължим в автобуса. Аз съм питам. Кажи. От другата страна, когато се гледате, освен че виждате спиралата, не виждате, че тя е вписана вътре в едно огледало, което ние знаем, че е женското начало. Къде е огледалото? Ето тук някъде. Аз просто проследих, иначе не можех да го видя. Ами, Проследих с пръсти. Ето тук по същия аз начин. не мисля, че това е огледало. След това чак, нали, ако се отклониш, започваш да ходиш с тази спирала. Чакай да видя само нещо отдолу. Много. Тук са затрити знаците, за съжаление, вероятно под това имало нещо, но или е реставрирано, не може да кажа, не мога да кажа какво е тук, но това едва ли е огледало. Да. Но навсякъде виждаме, от другата страна също е унищожено май глигана. Някой казва, че е вълк, но не е вълк. Тук е. Значи от четирите страни и от четирите прояви на елементите на Земята си има животинско начало, което животинско начало целта е да бъде овладява и да се постигне еволюция пътя нагоре към световете, които са изразени тук като формата на спирала. Като спирала еволюция не означава само раждане и прераждане на Земята. Аз не напразно ви казах. Майкъл Нютон пътя на душите, пътуване извън тялото Робърт Монро, Влад Пашов пътя на съвършените и диагностика на кармата, ако вземете и ги четете. Смятам, че ще ви се отворят много неща. Аз в диагностика на кармата 8 години бях на 34-та страница. Нищо не разбирах в началото. Нищо. После вече разбрах, защото той Лазарев казва, ако не сте готови да приемете травмираща ситуация, няма да разберете книгата. И после вече се разбират много неща нататък, като четете до 12-та час. Абсолютно ги приема. Абсолютно Е, така по принцип. В смисъл това дали продължава долу в скала? Аз ви казах, че съм го виждал паднало. Това? Това ви казах в началото, започнах, че беше паднало. И тук, ето тук сега е реставрирано, имаше дупка. Ето тук имаше дупка. И вероятността ето там да има, както казват местните, е голяма, защото е имало някаква структура, която после вече няма. И това си като порта. Знаете, че на много места портата е от обикновено две колони. Тук е два обелиска и така. Ако искате сега да се хвалим за ръце, който иска, и ще кажем седмоглаголието, пътя на човешката душа, еволюцията на душата, каква е на Земята. Сега като го чуете, ще разберете, че по този начин еволюира всяка душа. И съответно, после ще кажем още нещо, да завъртим този кръг, защото вече ние сме разпознати от това място. Сега лично аз какво правя? Аз се отърквам, понеже знаем, че по ръцете човек има такива летливи вещества, микроскопични, и аз винаги се отърквам. От тук и си оставям част от моята си ДНК, така тук, да съм се вързал и от време на време си го викам като помощник имени практики. И така се отърквам и си оставам. Който иска да го направи, който иска да не го направи. Гроздето, което е отдолу под Казах ви, това са душите, които са в гроздове. И се На срещате спирали, така се описват от различни езотерици, включително от Майкъл Нютон, който, нали, като напуснеш тялото, се отварят с различни сетива. И Робърт Монро дори е дал методи за напускане на тялото. От около 30 години има такъв метод в щатите негов за напускане от тялото, като е свързан с звук в едни кабини, който се слага, за да се понижи състоянието на мозъка да влезе в алфа ниво. И едни светлини на очите, и по този начин той използва един метод на претъркуване, ама да... no pain, no gains, казват някои хора. Като вложиш отношение и усилия, ще получиш резултат, може да го прочетете. Правим ли кръга? Да. Айде да го правим. Спирай го това, спирай.